Здравейте! Започва предаването на DCTV, посветено на българската история и българския дух, народните будители и ние. През изминалата седмица се проведоха първите полуфинални и финални двубои между училищата в Пловдив, участващи в третото издание на образователния проект «Народните будители и аз». В това издание на предаването ще ви покажем състезанието между професионалната гимназия по хранителни технологии и техника и учениците на езикова гимназия Пловдив. Народните будители, чието биографии трябваше да подготвят, са Васил Левски и Ангел Кънчев. Останете с нас до края на предаването, за да видим кой от двата отбора продължава на финала в район Северен. Участниците в първия полуфинал на районното състезание показаха знания, инициативност и колективна работа, въпреки че биографията на Ангел Кънчев доста затрудни домакините на този полуфинал от професионалната гимназия по хранителни техники. И все пак, кой е Ангел Кънчев? Роден е в Трявна, първоначално учи в родния си град, а след това в Русе. Продължава образованието си като стипендиант в Болградската гимназия Бесарабия, а след това се прехвърля във военното училище в Белград. Установява непосредствен контакт с българската революционна емиграция и се включва във Втората българска легия. След нейното разпускане се прехвърля в Румъния и публикува във вестник Дунавска зора – възвание до българския народ, с което го призовава на борба против османските поробители. През 1870-71 година учи в Земеделско-индустриалното училище в град Табор, Чехия. След завръщането си в България започва работа в Образцов чифлик край Русе. Включва се дейно в национално-революционното движение и през същата година е определен от Българския революционен централен комитет в Букурещ за помощник на Васил Левски. В края на август същата година той се среща с апостола в Ловеч и получава от него задачата да се заеме с организационна и агитационна дейност в Северна България. За кратко време Кънчев успява да разгърне широка дейност. На 5 март 1872 година прави опит да се прехвърли тайно в Румъния, но на русенското пристанище е издаден и е обграден от полицейските власти. За да не бъде заловен жив, слага сам край на живота си. Последните му думи са «Да живее България». И двата отбора имаха по 30 секунди да отговарят на всеки въпрос. Според правилата на турнира, те трябва да имат познания и върху народния будител, който са избрали техните противници. По предварително изтегления жребий, първи започнаха да отговарят учениците от гимназията по хранителни технологии. Голяма част от тях явно се подадоха на напрежението и не успяха да се представят според очакванията. Какво прави Никола Обретенов за Ангел Кънчев, докато е в Табор, Чехия? Ами, докато е в Табор, Чехия, Ангел Кънчев живо се интересува от родината си, затова кореспондира с Никола Обретенов, който му праща вестници и списания и го информира по редица политически и културни въпроси. Защо Левски напуска Белград през 1862 година? Защото сръбското правителство разпуска българската легия. Каква е причината Левски да прекара няколко месеца в Пловдивския затвор? Обвинена от двойче си. Кои градове посещава апостола през 1869 година по време на втората си обиколка из България? Пловдив, Карлово, Казанлък, Ловеч, Панагюрище. Каква е съдбата на най-малкото дете в семейството? Марика умира на 4 годишна възраст. Каква е оценката на Франю Зах за Ангел Кънчев? Скромен, с добро поведение. Примерен, добър. Все добри неща. До кого и къде пише писмо от 3 юли 1871 година? На 3 юли 1871 година пише писмо до свой съученик в Букурещ. Какво правят Васил Левски, Ангел Кънчев и Димитър Общи през октомври 1871 година?
Васил Левски, Ангел Кънчев и Димитър Овчев започват съвместна работа по изграждане на революционни комитети, укрепване на съществуващите, обсъждане на проекта Устава и събиране на пари. Какво прави Васил Левски на 3 март 1862 година? На 3 март 1862 година Васил Левски посипва църковния двор със слама и обвива копитата на коня на войчо си и излиза тихо и незабелязано. Доста по-уверени в себе си и в своите знания бяха учениците от езикова гимназия Пловдив. Те бяха много бързи и изчерпателни в отговорите. Какво прави Левски при третата си обиколка из България? Разширява комитетната мрежа, превъзгласява комитета в Ловеч за централен и за свои помощници превъзгласява Димитър Общи и Ангел Кънчев. На коя дата апостола приема монашеството? На 7 декември 1858 година. С какво е бил снабден Ангел Кънчев при първото самостоятелно пътуване из българските земи? Печатни писма, 3 печатни билета, 2 екземпляра от брошурата Български глас и 2 прокламации. Какво открива Левски в лицето на Раковски? Ами за него той е идеалният образец за беззаветен борец и за него той ще направи всичко в името на народа си, за мира на народа си и за свободата. С дейци от кои държави води активна кореспонденция Левски? Русия, Сърбия и Влашко. Какви обстоятелства не позволяват на Ангел Кънчев да стигне до Влашко? Поради наложената карантина по река Дунав. Къде е опериран Левски, след като се разболява тежко? Военната болница в Белград. Какво прави Ангел Кънчев, след като разбира, че е преследван от турската власт? Ами, Ангел Кънчев се крие в къщите на верни революционери. Какви думи изрича Левски при новината за смъртта на своя добър помощник и брат Ангел Кънчев? Той изрича следните думи. Не бойте се, братя български синове, от такава смърт, защото тя е най-честна, сладка и правата смърт днес за всеки българин. Дързост и постоянство, времето е близо, идеи и свобода. Защо Ангел Кънчев не дочаква официално завръщането си в Табор? Поради липса на финансови средства. Кои градове посещават апостолите? Севлиево, Стара Загора, Сливен, Троян, Трявна, Търново, Коприщица, Карлово, Ловеч, Габрово, Елена. Пловдив. От какво семейство произхожда Ангел Кънчев? Бащата на Ангел Кънчев се казва Кънчо Ангелов Поп Николов и е майстор зидар. Майка му е Гана Димитрова Пандурска. Има три сестри, Кина Иванка и Стоянка. И двата рода дават видни революционни дейци, като Недялко Пандурски. Как се казва учителят на Васил Левски в църковния хор? Атанас Иванов. Били ли са уведомени властите за предстоящия опит на Ангел Кънчев да премине границата? Вероятно са били уведомени, защото са искали михюрчето и паспорта на преминаващите. Какво прави Левски с тескерето, дадено му от Добри Койнов? Гълта, за да не го хванат турците. Какво е разкрито в църквата Света Петка Самарджийска в София? Разкрито е погребение, около което избухва спор дали това е на Левски. С
кого се свързва Левски в Букурещ през 1868 година? С Иван Касабов и дейците на българското общество. Каква хипотеза излага историкът Димитър Страшимиров относно предателството на Левски? След проучване той събира факти, които посочват, че именно поп Кръстю е предал Левски на турците и е издал местонахождението на апостола. Каква е специалната мисия, която Васил Левски поставя на своя най-близък съратник и помощник Ангел Кънчев? Значи той трябва да направи отчет за цялата дейност, която е свършена до сега по революционното движение и също така... До каква равносметка достига Левски по време на престоя си в затвора в Сърбия? Той се убеждава, че на външна помощ, чужда помощ не може и не бива да се разчита, а освобождението трябва да се облегне само единствено на своите сили. Какво прави Левски на 19 април 1864 година? Велик ден! Сам снема расто и отрязва дългите си коси. Кои градове посещава дякона през есента на 1870 година? Карлово, Копривщица и Панагюрище. Коя прослойка от обществото би имала жизнено важна роля при подготовката на въстанието според Левски? Какво се случва с апостола, когато отива да потърси приятелите си, арестувани от сръбското правителство? Арестуване в Зайчар. За какъв е назначен Левски от ръководителите на четата в Букурещ, Раковски и Панайот Хитов? Назначен за Байрактар. Коя е най-продължителната обиколка на Левски из България? Това е най-трудният въпрос, третата е отговора. Каква задача поставя Левски на своя най-добър приятел и съратник Ангел Кънчев? Ангел Кънчев трябва да изучи положението на градовете и проходите, да снеме скици на стратегическите места и да подготви планове за бъдещи военни действия. Тази година по правилата на състезанието всеки от отборите колективно отговаря на три допълнителни въпроса, като може да използва различни допълнителни материали, в това число лаптопи и таблети. Учениците от Езикова гимназия Пловдив дори звъннаха в музей за допълнителна информация. Какво мнение изказва за дякона един от най-видните български дарители и предприемачи, учил при Райно Събев Стоянов? Отрицателно мнение за дякона. Той намира целите му за корисни, обвинява го в шпионаж и твърди, че Левски се интересува единствено от парите. Христо Георгиев се обявява против идеите на апостола, като съветва Найденгеров да не му се доверява. С голямо мнозинство от 91,94% верни отговори, възпитаниците на Мария Носикова от Езикова гимназия Пловдив се класираха за финала, където ще спорят с възпитаниците на другата езикова гимназия в града. Според участниците в днешното състезание няма губещи, защото всеки е взел своя урок по патриотизъм. Първоначално бяхме малко скептично настроени някои от класа. Обаче след това всички съгласиха да участваме и така взехме няколко книги от библиотеката, започнахме да търсим и написахме биографията. И след като вече първия път спечелихме, вече всички се убедиха, че ще продължим да учим въпросите и така. Важно е, че успяхме и да разпределим търсенето на допълнителните въпроси, защото беше нужна екипна работа, тъй като няма как ограничен брой хора да поручват толкова много книги, тъй като за Васил Левски има изключително обемна литература. Но важното е, че успяхме, всички бяха изключително нахъсани, научиха си добре въпросите, както всички се убедиха. И също така има и още една причина да изберем Ангел Кънчев, тъй като нашия предишен класен ръководител се казваше Ангел Кочев и имахме доста близки чувства с него целия клас и решихме, че този победител ще ни донесе късмет. Колкото до екипната работа, може би това беше най-големият проблем да започнем, като начало да започнем да ги учим нещата, защото има такова скептично настроение в нашия клас, че трудно се сработваме. Също с не е така, както видяхте, успяваме. И това е. Избрахме Ангел Кънчев с малко по-такива стратегически цели. Никой от нас не беше чувал за него. Защото ето, примерно, за Васил
за Васил Иванов Кунчев има изключително голям обем от неща, които може да се научи, докато за Ангел Кънчев е по-неизвестен и има по-малък обем. Технологията винаги е от помощ. Ако питате за обаждането в музей, съвсем спонтанно ни хрумна тази идея. По време на предишното състезание и след като доцент Кирчо Атанасов одобри идеята, не намерихме нищо лошо в това да наберем номера на музея и да зададем въпрос. Въпреки че е спорно колко е печеливша тази тактика, защото в повечето случаи са неподготвени и не е лесно за 3 минути да си открия отговора. В кой музей всъщност звъннахте? Ами сега звъннахме в Захари Стоянов, тъй като къща музей Ангел Кънчев в Трявна, да, номера им имаше някакъв проблем с него. Да. За това състезание ние решихме да участваме, понеже избрахме Васил Левски всъщност, понеже той е един будител, който има много голяма история, също така е направил много за нашата държава и него избрахме. Подготвихме се, наистина учихме въпросите, справихме се според мен добре. Просто на някои въпроси не отговаряхме, понеже може някой да са притеснили. Като разбрахме първо, се изненадахме, защото наистина той е будител, който има доста малко информация за него. Но ако питате нали, за трите въпроса, сравнително лесно ги подготвихме с подходящите книги, разбира се, от нашата библиотека. Аз оценявам на високо ниво представянето на моя клас, въпреки че малко се притеснихме. Можехме и още, но мисля, че всеки един от нас даде всичко от себе си. И ако бяхме продължили, сигурно щяхме да се докажем още, ама някой път така се случва. Не всеки знае, дори известен будител като Васил Левски. Благодарение на състезанието научихме доста за доста будители, понеже първоначално се чудихме кой да изберем. И според мен наистина трябва да има повече такива мероприятия. Около него има, около неговата история има много спорни факти и неща, но аз лично се изумих от факта, че той е бил толкова отдаден на работата, която е вършил и че е гладувал доста често, само и само за да имат пари за оръжие и така нататък. Йоаким Груев, 1828-1912. Български просветител, учител, педагог и преводач. Учи в родния си град Копривщица при Неофит Рилски. Продължение на 20 години преподава в Копривщица и в Пловдивското класно българско училище, което по негово време е най-прочутото училище в България. Негови ученици са Тодор Каблешков, Иван Вазов, Константин Стоилов. През 1884 става редовен член на Българското книжовно дружество, днес Българска академия на науките. След съединението е помощник комисар в Южна България, автор на голям брой учебници по различни предмети. През 1858 предлага да се празнува 24 май, Кирил и Методий, като празник на българските ученици. Превежда и отпечатва два учебника по физика. Матей Преображенски Миткалото, 1828-1875. Светското му име е Моно Петров Кънев. Първоначално е послушник в Дряновския манастир. Участва в първата българска легия, ръководи чета в България, след което от 1864 работи като пътуващ книжар. Разпространява жития на светци и други християнски книги, но между тях и различни произведения, имащи за цел да разбудят българското самосъзнание, като история славяно-българска, Оасеньо Първаго и други. Активно подпомага местното население в различни културни мероприятия. Назначава селски учители, поставя театрални пиеси, организира земеделски сдружения, издава собствени книги. Развива активна обществена дейност. Създава читалища, земеделски дружества в търновските села Михалци, Лесидрен, Ново село. Самобитен конструктор. Създава самодвижеща се мелница и водна помпа. Участник в революционните борби на българския народ и близък съратник на Васил Левски, Ангел Кънчев и Стефан Стамболов.
Найденгеров, 1823-1900 година. Български книжовник, езиковед, учител и общественик. Автор е наречник на български език с тълкование речити на български и руски. Учи в гръцкото училище в Пловдив и при Неофетрилски, по чието настояване заминава за Одеса, където завършва Ришельовския лицей. Приема руско поданичество, завръща се в Копривщица, където преподава в откритото от него двукласно училище Свети Кирил и Методий. Взема активно участие в борбата срещу фанариотското духовенство. Публикува статии в периодичния печат в защита на българските национални интереси. По време на Кримската война от 1853-56 година подпомага национално-освободителното движение и полага грижи за учебното дело. Вице-консул на Русия в Пловдив. По време на Априлското въстание от 1876 година развива дейност в защита на българския народ. Неофит Рилски, 1793-1881. Виден възрожденски деец, духовник, книжовник, пръв новобългарски учител. Възпитаник на Рилския манастир, а след това продължил образованието си в гръцки училища, в Мелник и в Велес. След 1828 година е секретар на самоковския владика Игнатий Рилски. Учи в Казанлък, а през 1834 година е в Букурещ, където се запознава с Бел-Ланкастърската система и я прилага в новото Габровско училище, открито на 2 януари 1835 година. Учителства в Копривщица, а после в Стара Загора и на остров Халки. От 1860 до 1864 година е игумен на Рилския манастир. Автор е на редица педагогически съчинения, българска граматика, таблици взаимоучителни, кръстописание. В историята на българското образование влиза не само с въвеждането на взаимоучителната система, но и като радетел за обучение на говорим български език. Васил Друмев, 1840-1901. Разностранен деец на българското възраждане, писател, общественик, духовник, председател на българското книжовно дружество. Учи в Шумен при Сава Доброплодни и Сава Филаретов, а по-късно продължава в Одеската духовна семинария. Участва в първата българска легия, след което се връща в Украина и продължава духовното си образование в Киев. Там е положен за иродиакон, последователно заема висши духовни длъжности. През 1884 е ръкоположен за търновски митрополит под името Климент Търновски. На два пъти е министър-председател на България. Автор е на повестта «Нещастна фамилия», на драмата «Иванко, убиецът на Асения» и други. Родоначалник на съвременната българска белетристика. Бъдете с нас и следващия път, за да видим как се справиха участниците в надпреварата в по-долната възрастова група, където на финала един срещу друг спориха 6-я клас от СОУ Никола Въпцаров и 6-и В от основно училище Райна Княгиня. Довиждане!